национално радио и музика автор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Здравейте от второ студио на Българското национално радио. Аз съм Ирена Гаделева, представител на програма Хоризонт. До мен е колегата Даниела Найденова. Даниела Найденова от програма Христо Ботев. Събирани съвместната инициатива «Земя на таланти», която обединява усилията на Българското национално радио и музикаутор да представяме новата продукция на българските автори. С удоволствие казваме добре дошъл при нас на композитора Минко Ламбов. Здравейте! Ще си говорим за концерта за цигулка и оркестър «Кампус Еличе. Фатални страсти». Нещо, което е минало и през студията на Българското национално радио. Веднага да кажем, че имаме удоволствието да имаме студиен запис на тази творба. Но може би да започнем от там. Какво вдъхновява един млад автор да се захване с толкова мащабно произведение? Концерт за цигулка и оркестър е нещо наистина мащабно и впечатляващо. Благодаря за младия автор. Какво вдъхновява? Вдъхновиме, естествено, цигулката и майсторството на свирене на Светлин Русев, с който така доста случайно се срещнахме в един образователен детски концерт. И още на следващия ден му представих една тема за пиано и цигулка, която впоследствие стана и темата на втората част на този концерт. В момента, в който я изсвири, аз реших, че задължително трябва да се напише концерт за цигулка за този човек. Светлин Русев обаче. Светлин не Русев. Е ли малко стряскащо вдъхновението? Защото е едно световно ниво, едно голямо име. Да, световно ниво, голямо име за мен е едно от най-големите, а за мен лично може би най-голямото, защото наистина през годините вече имам достатъчно много наблюдения на супер много различни негови изпълнения, на всякакви концерти за цигулка, от предкласика, класика, романтични, съвременни, български и така нататък. Наистина това е един феноменален музикант. Изключително земен и нормален човек, прекрасен приятел, с който може да се работи много лесно. Ако нещо не му хареса или има претенция, която обикновено той няма такова нещо, винаги ще ти каже супер откровено, лесно, приятно, удоволствие да се работи с този гений на цигулковото изкуство. Историята познава наистина много случаи, в които композитор пише за определен изпълнител дадено произведение, а вие позволявате ли си да бъдете изненадан след това от друг изпълнител? Много, много интересен въпрос. Скоро стана дума за това, че други хора искат да свирят този концерт. За сега не съм съгласен други хора да го свирят на този етап. Първо, много малко време е минало, откакто е написан. Той е написан специално за Светлин. Действително имаме щастието и късмети да записам в БНР с оркестъра на БНР с диригент Марк Адин, с Светлин, разбира се, солист. Имаше световната му премиера, беше в Русия, в град Кострома, с Костромска филхармония. После имахме премиера в зала България с Софийска филхармония и с диригент Саша Макеля, насякъде, разбира се, солист е Светлин. Така че мисля, че има още доста живот с този изпълнител. Няма ли да се превърна обаче в бутиково произведение, защото заглавието, всъщност, да кажем на нашите слушатели и зрители, всъщност това е името на цигулката на Светлин Русев. Да, името на цигулката на Светлин Русев е Кампус Еличе. Тя е 1714 година, ако не се лъжа, годините ми се губят. И всъщност наистина се влюбих в този звук. Факт е, че Светлин го изкарва този звук от тази цигулка, но този звук за мен е... От първият момент, в който чух в зала България, тогава свириш, ако не се лъжи, Сибелиус концерт, не мога да го сбъркам. Просто не мога да го сбъркам. Никога, сигурен съм. А всяка една от частите ли свързвате винаги с Светлин Русев и с неговия звук на цигулката? Разбира се. Разбира се. Въпреки, че концерта започна с втората част, както казахте, и като тогава това беше темата на един танц в една наша поп-опера «Рибарят и неговата душа». Танца, в който, балетен номер искам да кажа, в който душата напуска тялото на рибаря. И така беше един много сърцераздирателен и много тежък момент в целия спектакъл. Но това беше темата. В последствие това се промени страшно много. Стана втора част на концерта, първата и третата са вече съвсем нови.
Между другото, като става дума за частите, ревност, молитва и тъкмо слушателя да очаква един светъл финал, един щастлив финал, и следва изстъпление. Защо, господин Ламбов? Ами, тогава доста четях Достоевски, всъщност много, много ми повлия това, сигурен съм. Да четеш Достоевски и да пишеш музика Светлин Русев, става една много интересна комбинация. Виж, новия ми концерт за цигулка и оркестър, който, разбира се, отново е посветен на Светлин, той е двоен вече, цигулка, пиано и оркестър, чиято премиера ще бъде на 9 юни, живот и здраве 2022, нали, зависимост от мерките. Дано да няма такива. Той е доста по-жизнерадостен според мен. Освен това, в него има джаз, има много етно елементи, така въздействие от фламенкото, по-скоро. Който, разбира, ще го усети, който не, няма нужда да го усеща. Но това е, той е доста по-жизнерадостен и доста по-палав концерт, така да го нарека. И много виртуозен, разбира се. Тъй като солистите, които ще бъдат Светлин и Йорам Сон, пианистката, са гении. Имате ли обратна връзка от изпълнителя или от публиката за самото произведение? Ами, много интересен въпрос. До сега не съм чул нищо, как да кажа, лошо не е, но дори като критика. Нито то публиката, не е задължително да критика, може би нещо от рода на преживяването, какво е, дали не отваря нови хоризонти. Да, аз не искам да кажа, че това е, нали, за критиката, но просто искам да кажа, че всъщност истина само хубави неща чувам. Всъщност аз мога да кажа, Светлин Русев ми сподели, че това е второто произведение, което му е посветено. Което е малко странно, предвид, че той е толкова вдъхновяваща фигура, но той каза, че като малък са му посвещавали някаква пиеска, детска, и сега това е произведението, истинското произведение, посветено на него. Всъщност, миналата година трябваше да е премиерата на новия концерт, но тъй като тогава влязоха пак едни тежки мерки, намалиха съставите на оркестъра, трябваше да има голямо разстояние и концерта нямаше как да се състои големия двойния. Та тогава ми поръчаха да напиша нова пиеса, която, това е третото произведение, което е написано за него, миналата година за кратко време, което се казваше с забавното заглавие Карантинела. Което ми дойде от това, че всъщност всички сме в карантин. Аз го написах по време на една от карантините. Така, между карантина и тарантела, нали, има някаква забава. Тъй като и тарантелата, знаем, е танц, с който едно време са гонили зли сили, зли духове. И така, малко игра на думи и шега написах и тази пиеса. Така че това е третото от мен за него. И преди това е едно, 4. След това има и концерт, ако не се лъжа, от Табаков тази година. 5. Вече расте броя на посветените на Светлин Русев произведения. За финал на нашия разговор да се върнем към Кампус Еличе и бих попитала какво друго, освен вдъхновението от изпълнител, е важно за един композитор, за да пише музика. Да отдадем дължимото, смятам и на музикаутор с помощта. Оф, много са нещата. Първо, значи вдъхновението, мен ме вдъхновяват основно две неща. На първо място съпругата ми и децата ми, които ми дават възможността да творя, защото има хора, които нямат тази възможност. Познавам и такива колеги. Просто им е трудно да работят по определени семейни обстоятелства. Аз имам тази подкрепа безрезервна и, разбира се, невероятните инструменталисти, колеги музиканти, оркестранти, диригенти и така нататък. Това са нещата, които наистина ме вдъхновяват най-много и им помагат да работя. Оттам нататък, на второ място и не по-маловажно, разбира се, точно подкрепата на музикаутор в случая. Културният фонд на музикаутор наистина до миналата година беше, може би, най-големия в България. Ние сме раздавали наистина най-много средства на колеги с идеята да могат да творят, да създадат произведенията си, да могат да се уединят и да имат тази възможност. Тази година авторите имат голяма подкрепа и от Министерството на културата, което е факт. И много колеги са щастливи от това, че имат тази подкрепа от Министерството, защото имаха възможност да пишат нови произведения, да живеят и да творят в този ужасно неприятен момент. Да пожелаем на Минко Ламбов още много вдъхновение, много подкрепа, щастие в увеличаването на семейството. Да, очаква се всеки момент
Знам кога ще бъде излъчено предаването, но ние наистина всеки момент очакваме петия член на семейството. Това е много прекрасна новина. Честито! Благодаря. Да сте живи и здрави. А ние, след като се запознахме с Минко Ламбов и неговото вдъхновение и неговата концепция за концерта за цигулка и оркестър Кампус Еличе Фатални страсти, е време да се насладим и на самото произведение в изпълнение на Светлин Русев цигулка като солист на Симфоничния оркестър на Българското национално радио, диригент е Марк Кади. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти.